Община Враца в партньорство с Младежкия дом и Регионалния исторически музей приключи успешно изпълнението на проект Младежки дом – атрактивно културно средище по оперативна програма Културно предприемачество, наследство и сътрудничество. Основната цел на реализирания проект е подобряване условията на опазване, управление и представяне на културни ценности и достъп до културно наследство чрез обновяване и ревитализиране на две изложбени зали в Младежкия дом във Враца. Залите с нова дограма, ново осветление, подменена подова настилка, поядисани с стените, монтирани с климатици, осигурена достъп на лица в неравностойно положение, ремонтиране покрива, въведени са мерки за пожароизвестяване. Вложените средства в дейностите са малко над 780 000 лева. Двете зали могат да бъдат използвани за изключително много неща и малко по малко цялата институция Младежки дом ще се превръща все повече и повече в притегателен център за младите културни дейци на този град. Колегите в Младежкия дом заслужават да имат такава къща. В многофункционалните съвременни и модерни помещения ще се провеждат събития от всякакъв характер. Те са предоставени за безвъзмездно ползване на Регионалния исторически музей поради недостиг на пространство в основната сграда. Залите са подредени изложба на рисунки и фотографии на деца и младежи, участници в конкурса обекти на движимото и недвижимото културно наследство във Враца и региона и изложба именити врачански художници с творби от фонда на художествената галерия Иван Фунев. В резултат на изпълнените дейности по проекта, обновяването на залите и реставрирането на експозиционното пространство се е повишила атрактивността на културния обект и се е увеличил туристическия поток.